се изкористил за кислород. Фактически по-късно ми доаѓа анаеробниот прах. Ако ти дојде анаеробниот прах, пише много силно спази си, чаби тие утакмиците, не можеш да трчиш. Турци у аеробна зона, може да трчиш. Може да така е човек. Било това толкова изпод 60 евро. Може се супее с 5-50. Абе видите, пипи най-ефтин чар, ако бе от двата ти е изпод 60. Шете. Било това много е питан. Това е също добро. Него много е питан, било това, ако изкорисил с кислород, това е до шелкалактатен прах на анаеробен прах, който да пише всички го изтърчеш спринт и после си защишваш. Тук тръчиш и спринт, това прехвърсти кислород. Ако застанеш после... Esse é do nível. Ja. Sam. По-удобно издържиш. Най-ровно си. Улезеш на народна край. Край, готов. Толкова сетиш устата кръв и сърцето и няма да спаси. Скоро да отпада. Прегрявам машина. Бегар става. Колко ми е спорта? Не съм говорил.
Борян! Отиво Борян! Борян! Luka!
Идем! Ei,
Един брам. Да, бе, речем един брам. Речем един брам. Да. Един брам. Ajde! Daj! Evo, deka na vas. A ti ja za tebi idem pravo.
Siellä ne koe topkata me. Siellä näistä topkata saattaa. Ai muki. Shumigunen. Aivan mä saan igreja. Sam kišo! Ej, Nikola, dobro! Ja se Trvune, ali evo pravo da igra! Trvune, vi se postavite! Ai, dor, viu, dor. Ko je trener? Službena sama? Delegate? Или делегат? Službenik ja zemlja. 14 dni nema pravo da igra. 14 dni nema pravo da igra. Bravo, Đorđevo. Dobro, upravljeno. Ajde, to je pao, ajde. Ajde, Kim, da se ne službeno.
Пример бачили в Сергійному місті.
Ajde, David, ja linija, David. Kaj nosi ljudi? Nosi. Ne naučiš ovaj offside, djeluj. Aj Maradona! Aj Maradona! Aj. Vidite do neka nesu mogu. Ej, čoče sa krsteve. A uvideli sa krsteve? O, mamo! Da taj je moj posljednji igrač. Sa 47 0. Imam един таков на 19 0, взема тапа. Стави пише.
David Manek, legenda! Šut me!
50 евро. Никой тук да не избегат, не скай.